Имало е време, в което Земята е била населена от същества толкова колосални, че самото им съществуване звучи като сцена от древен мит или легенда. Но най-необичайното е, че тези същества не се споменават само в приказки или фолклор, те се появяват в самата Библия. Дали е възможно гиганти наистина да са ходили по тази земя? И ако да, откъде са дошли? Какво е тяхното истинско естество и каква роля играят в Божия план за човечеството? В книгата Битие, глава 6, стих 4, намираме едно от най-загадъчните и оспорвани изречения в цялото свещено писание. В онези дни, а и след това, имаше изполини на земята, когато Божиите синове влизаха при човешките дъщери и те им раждаха. Това са силните мъже, прочути в древността. Какво точно означава това? Кои са тези Божии синове? И кои са изполините или, както са наречени в оригиналния иврит, нефилимите? Думата «нефилим» произлиза от корена «неефейл», което означава «паднал». Много тълкователи и учени вярват, че това са паднали ангели, които са нарушили небесните закони и са се съединили с човешки жени. Тези съюзи, считани за извратени и непозволени, водят до раждането на нефилимите хибридни същества, нито напълно небесни, нито напълно човешки. Това не е изолиран библейски епизод. В апокрифната книга Енох, която е била особено уважавана сред юдейските среди преди Христос и дори цитирана в Юда 1:4-1:5, се описва как 200 ангела, наречени пазители, слизат на планината Хермон и сключват клетва помежду си да вземат човешки жени и да имат потомство. От тези връзки се раждат гиганти с невероятни размери, понякога описвани като достигали до 3000 лакътя височина, символичен израз на тяхната мощ и доминация. Скоро след това, според същия текст, тези същества започват да разрушават Божия ред. Те не само се хранят с всичко наоколо, но и започват да изяждат хора и дори един друг. В резултат на това земята се изпълва с насилие, поквара и демонични влияния. Това кореспондира директно с библейския разказ в Битие 6:5, където Бог вижда, че злото на човека беше голямо на земята и взема решение да унищожи сътворението чрез потопа. Но тук възниква нещо любопитно, текстът не казва, че нефилимите са изчезнали след потопа. Напротив, в числа 13:33, когато израилевите съгледвачи се връщат от Ханаан, те заявяват: видяхме там и изполини, синове на Енаковите, които са от изполините, и пред тях изглеждахме като скакалци. Как е възможно да има още нефилими след потопа, след като само Ной и семейството му са оцелели? Една от теориите гласи, че след потопа е имало втора вълна на паднали ангели, които отново са се съединили с човешки жени. Друга възможност е, че генетичната линия на нефилимите е оцеляла чрез една от снахите на Ной. Каквато и да е истината, текстовете ясно сочат, че такива същества отново се появяват, вече не само като легенда, а като реална заплаха за Божия народ. Ог, царят на Васан, например, е описан в Второзаконие 3:11 като последен останал от рефаимите, друга дребна раса от изполини. Неговото легло било с дължина над 4 метра. Голият, който предизвиква израилтяните и е поразен от Давид, също е описан като изполин, висок над 3 метра. Библията споменава, че имал и братя с подобни размери и изключителна сила. 2 Царе 21:1-5-22. Ако добавим към това и архитектурните чудеса от древността, масивни каменни структури с хиляди тонове тегло, изградени с прецизност, която дори днес не може лесно да бъде възпроизведена, можем да започнем да си задаваме въпроса: възможно ли е тези същества наистина да са съществували? Възможно ли е човечеството да е съжителствало с нефилимите? Митологиите по целия свят говорят за гиганти, шумерските разкази за анунаките, в гръцките легенди за титаните, в норвежките саги за ютуните, в индуизма за дайтиите. А коренното население на Северна и Южна Америка също има устна традиция за древни великани, които управлявали земите им преди хората. Дали всички тези разкази са просто митове? Или са отражение на една потолена, забравена, но напълно реална история? Истината е, че загадката на нефилимите далеч не е приключила. В следващата част ще се потопим още по-дълбоко в книгата на Енох, ще разгледаме бунта на пазителите и ще се опитаме да разберем как тяхното присъствие е променило не само хода на човешката история, но и самото разбиране за доброто и злото. Дали и днес сред нас не съществуват сенки от древните гиганти? Отговорите тепърва започват да се разкриват.
За да разберем истински кой стои зад мистерията на нефилимите, трябва да се обърнем към един древен текст, който, макар и апокрифен, е бил особено уважаван в юдейските среди преди Христа, книгата на Енох. Тя разказва с поразителни подробности за случилото се в дните преди потопа и хвърля светлина върху ролята на така наречените пазители, група ангели, които нарушават Божия ред. Според този текст, 200 ангела, водени от лидер на име Семиаза, слизат от небето на планината Хермон и сключват клетва всички заедно да вземат човешки жени и да имат потомство. Нарушавайки небесния закон, те не само променят съдбата на човечеството, но и отварят врата за нещо много помрачно – раждането на изполини, същества с ненаситна жажда за разрушение. Книгата на Енох описва тези хибридни същества като чудовища, които унищожават всичко по пътя си и ядат добитък, хора и дори се канибализират помежду си. Те не просто се отличават с физическа мощ, те носят със себе си поквара. Пазителите учат хората на неща, които Бог никога не е позволявал – магии, употреба на оръжия, астрология, козметика за съблазняване и изкуства, които водят до морална деградация. Това, което изглежда като просветление, всъщност става унищожение на душевната и духовна структура на човека. Земята започва да стене от тежестта на това зло, и тогава Бог праща своите най-могъщи архангели Михаил, Рафаил, Уриил и Гавраил да се справят с бунта. На пазителите е наредено да бъдат оковани и хвърлени в бездната, в тъмни затвори до деня на съда. А техните деца, гигантите, са осъдени да се избият помежду си. Според Енох, след смъртта им, духовете на нефилимите не отиват нито при Бог, нито в ада, те остават на земята като зли духове, които днес наричаме демони. Това тълкуване дава едно съвсем ново обяснение за демоните в Новия Завет. Например, когато Исус изгонва нечисти духове, като легиона в Марко 5:9, възможно е той да се е изправил именно срещу духовете на тези древни създания. Това свързва библейската история от битие с духовната реалност на Новия Завет по начин, който не се вижда на пръв поглед. Но ако потопът е бил акт на Божия съд и прочистване на земята, как да си обясним появата на гиганти отново след Ной? Дали имаме нов бунт на ангели? Или някоя от снахите на Ной е носила в себе си следа от нефилимска кръв? Няма категоричен отговор, но Библията е ясна, гиганти отново се появяват. И не само, те са пряка заплаха за Божия народ. Племената на анакимите, рефаимите, емитите и замзумимите са споменати в писанието като народи с огромен ръст и сила, които Израил трябва да изгони от обещаната земя. Един от най-ярките примери е Ог, царят на Васан, описан като последен от рефаимите, с легло дълго над 4 метра, Второзаконие 3:11. Друг ярък образ е Голиат, който се бие с Давид, висок над 3 метра, брониран като танк, но победен от момче с прашка и вяра в Бога. Още по-интересно е, че Голиат не е бил сам. В 2 Царе 21 и 1 Летописи 20 се споменават още 4 гиганти, включително един с по 6 пръста на ръцете и краката, физически белези, които подсказват неестествена, хибридна генетика. Тези описания не звучат като поетични метафори. Те са предадени като исторически факти, част от битките, които израилтяните водят по Божие нареждане, за да защитят генеалогичната линия, от която ще произлезе Месията. И това е ключово. Според някои учени, цялата стратегия на падналите същества е била насочена към изопачаване на човешката раса, така че Спасителят да не може да се роди от чиста линия. Затова Бог нарежда пълно унищожение на определени племена не като акт на жестокост, а като духовна хигиена, необходима за спасението на човечеството. Нефилимите не били просто физическа заплаха. Те били духовна зараза. Символ на грях, бунт, себичност и антибожие мислене. Те представлявали опит на тъмни сили да разрушат Божия образ в човека. И макар да изглежда, че историята им е приключила, всъщност тя едва започва. В следващата част ще разгледаме доказателства извън Библията, археологически находки, митове от цял свят и загадъчни структури, които може би пазят следи от тези древни същества. Възможно ли е те да не са просто легенда, а да са оставили реални физически доказателства за съществуването си? Отговорите ще ви изненадат. Колкото повече се задълбочаваме в темата за нефилимите, толкова по-неудобни въпроси се появяват.
Ако тези същества са били реални, както подсказват библейските текстове, възможно ли е днес да разполагаме с физически доказателства за тяхното съществуване? Или всички останки и свидетелства са умишлено скрити от погледа на масите? През 19 и началото на 20 век, множество вестници в САЩ публикуват статии за открити в гробници скелети с гигантски размери, високи от 2,5 до над 3,5 метра. Особено известен е случаят от щата Уисконсин, в долината на гигантите, където археолози откриват огромни кости и несъразмерно големи инструменти. Подобни случаи са документирани в Тексас, Невада, Калифорния. Но странно или не, почти всички тези находки са изчезнали, като се твърди, че са отстранени от институции като Смитсониан. Дали става въпрос за прикриване? В Южна Америка, поточно в Перу, се откриват удължени черепи, които надвишават обемите на нормален човешки череп. Някои учени обясняват това с изкуствена деформация, но други отбелязват анатомични аномалии, например наличието само на една теменна плочка вместо две. Черепите от Паракас са може би най-загадъчните артефакти, свързани с теорията за нефилимите. Много древни цивилизации имат легенди за същества с гигантски размери и свръхестествени способности. В шумерската митология се говори за анунаките, които слизат от небето и обучават човечеството. В Гърция за титаните, които водят война с боговете от Олимп. В индуизма за дайтиите и данавасите, раси от свръхмощни същества. В северноамерикански и индиански предания съществуват легенди за Starnake people, високи, светещи хора, които живеели в пещери и изчезнали без следа. Всички тези разкази, отдалечени географски и културно, повтарят един и същ модел – небесни същества, слизащи на земята, които се смесват с хората, предават им знание, но в крайна сметка причиняват упадък и катастрофа. Това удивително съвпадение подсказва, че може би става дума за универсален спомен, останал в човешкото подсъзнание след потопа. Дори и в архитектурата откриваме следи от нещо необяснимо. На места като Саксайоаман в Перу, Баалбек в Ливан и пирамидите в Египет, откриваме мегалитни камъни, тежащи по няколко стотин тона, подредени с прецизност, която не може да се обясни с наличните инструменти от онези времена. Възможно ли е такива конструкции да са били изградени с помощта на нефилими или техни потомци? Нека се върнем към Библията. В Амос 2:9 Бог казва: „Аз погубих пред тях Аморееца, чиято височина беше като височината на кедрите, и силата му, като дъбовете. Кедровете са дървета, които достигат до над 30 метра височина." Макар това да е хипербола, внушението за гигантски размери е съвсем осезаемо. Това не е обикновено преувеличение, това е описание на нещо извънредно, страховито, запомнено. Също така, в книгата Йов 1:6 се споменават Божиите синове, които се явяват пред Господа. Това е същото название, използвано в Битие 6:4 Беней Хайлохим. Това подсказва, че тези същества не са хора, а небесни създания с висок ранг, с достъп до Божието присъствие. Но някои от тях, както знаем, избират бунт. Защо обаче съвременната наука мълчи по този въпрос? Някои изследователи смятат, че истината за нефилимите би преобърнала напълно нашето разбиране за историята, религията и човешката идентичност. Ако се окаже, че сме били генетично манипулирани, че съществуват нефилимски потомци, че падналите ангели не само съществуват, но и влияят върху властта, политиката и културата, това би разрушило основите на модерния светоглед. Днес, в свят на ДНК манипулация, генно инженерство, изкуствен интелект и технологии за човешко надграждане, не е трудно да си представим, че онова, което започна в битие, може да се възроди отново, но този път в по-съвременна и опасна форма. Не като гиганти с копия, а като институции, идеологии и проекти, носещи в себе си същия дух да изопачат Божия образ в човека. В следващата част ще се задълбочим именно в това. Дали днес не наблюдаваме завръщане на нефилимите чрез технологии, окултизъм и контрол? Може ли да са сред нас не във вид на изполини, а чрез култури, идеи и системи, които водят човечеството към едно ново и пагубно сливане между човешкото и нечовешкото? Истинската битка тепърва започва. Най-плашещото в историята на нефилимите не е само това, което се е случило в миналото, а тревожната възможност те да се завърнат. Исус предупреждава в Матей 24 часа и 37 минути, и както беше в дните на Ной,
така ще бъде при пришествието на човешкия син. Този стих не се отнася единствено до моралния упадък на обществото, а може би и до физическата и духовна поквара, свързана с нефилимите, сливане между хора и паднали същества, изопачаване на Божия ред. В наши дни, границата между човешкото и нечовешкото отново се размива. С развитието на технологии като генното редактиране, CRI и SPR, синтетичната биология и изкуствения интелект, човечеството се изправя пред решения, които отново нарушават границите, поставени от Бог. Учените вече експериментират с хибридни ембриони, сливане на животински и човешки клетки и дори амбиции за подобряване на човека чрез сливане с машини. Звучи ли ви познато? Именно това направиха пазителите в дните на Ной, пренебрегнаха Божия ред, смесиха светове, които не трябваше да се докосват, и предизвикаха криза, която Бог бе принуден да прекрати с потоп. Днес, под претекста на научен прогрес, човечеството може да върви по същия път, възраждане на духа на нефилимите, не като гиганти от плът, а като идеологии, системи и технологии, които имат за цел да извличат образа на Бога в човека. Някои изследователи вярват, че древните знания, дадени от пазителите, не са изчезнали. Те може би са скрити в тайни общества, мистични учения, окултни практики, които днес се представят като просветление, духовна еволюция или дори научно откровение. Тези практики често съдържат същите елементи, които книгата Енох описва: астрология, алхимия, съблазняване чрез външност, ритуали за контакт с духове. В Откровение 13 четем за звяр, който се издига от морето, и друг, който въздига образа му и принуждава всички да му се поклонят. Говори се и за белег на звяра, наложен върху ръката или челото на хората. Някои тълкуват това като буквална технология, имплант, цифрова идентичност. Но други виждат в него духовно послание, тотален контрол, който премахва свободната воля и Божия образ в човека. Възможно ли е това да е модерен аналог на проекта на нефилимите, промяна на човека отвътре, така че вече да не е съвместим с Божието присъствие? Още по-страшно е, че тази трансформация може да се случва незабелязано чрез култура, медии, образователни системи, технологии и фалшива духовност. От малки ни учат да се възхищаваме на герои, които са хибриди, мутанти, получовеци-полубогове, които притежават божествени сили и трансцендентна мъдрост. Това не е просто развлечение, това е подготовка на умовете за приемане на една реалност, в която съществуването на нефилими вече не звучи толкова абсурдно, дори става привлекателно. Книгата Даниил също съдържа нещо любопитно. В глава 2, стих 43 се казва: „И както си видял желязото смесено с кал, те ще се смесят чрез човешко семе, но няма да се слеят едно с друго, както желязото не се смесва с калта.“ Много учени вярват, че това е пророчество за бъдещ опит да се смеси човешкото с нещо различно, но безуспешно, защото Божият ред не може да бъде променен напълно. В съвременния свят виждаме нарастваща популярност на теми като НЛО, извънземни, същества от други измерения. Възможно ли е някой от тези феномени да са прикрити проявления на същите духове, които някога са били плът и кръв? Дали техният план не е да се върнат отново, не чрез раждане, а чрез сливане, симбиоза, приемане в човешкото общество? Апостол Павел пише в 2 Солунци 2, 3-4 за човека на греха, сина на погибелта, който ще се въздигне и ще се представя за Бог. Някои тълкуват това като бъдещ лидер, други като система. Но трети вярват, че става дума за нечовешка същност, която ще се представя за човешка, последен нефилим, последен опит за измама преди окончателния Божи съд. Ефесени 6:12 казва ясно: „Нашата борба не е срещу плът и кръв, а срещу началствата, срещу властите, срещу световните управници на тъмнината на този век, срещу духовните сили на злото в небесните места. Истинската битка не е физическа, тя е духовна.“ И врагът не винаги идва с меч, понякога идва като екран, като научен напредък, като лъскаво обещание. В последната част ще разгледаме какво ни казват библейските пророчества за финалната съдба на нефилимите. Ще се изправим пред големия въпрос. Ако те наистина се завръщат, готови ли сме да ги посрещнем? Историята навлиза в своето последно, най-решително действие. Стигнахме до финалната част на тази интригуваща и често пренебрегвана тема. Историята на нефилимите, скрита между страниците на писанието и забравени древни текстове, не е просто мит или легенда.
Тя е дълбоко предупреждение за времето, в което живеем, и за онова, което предстои. Защото както Бог изля потоп в древността, за да очисти земята от покварата, така и сега писанието говори за последен съд, когато всяко зло ще бъде разкрито и унищожено. В книгата Откровение виждаме ясни признаци на това, което предстои. В глава 9 се казва, че звезда падна от небето и й беше даден ключът на бездънната яма. От тази яма излиза дим и с него същества, които не са от този свят. Те имат опашки, лица на хора, зъби като лъвове, образ, напомнящ за нефилимската смесица между различни същества. Това не е просто алегория, това е описание на свръхестествено нашествие, което тепърва предстои. Откровение 12 говори за бунта на Сатана и за това как той и неговите ангели бяха свалени на земята. Мнозина вярват, че сред тези същества са именно онези, които някога взеха човешки жени и родиха гиганти. Ако те вече са тук, то не е в плът, както преди, а в дух, влияние и системи. Те действат чрез политика, икономика, технологии и култура, прокарвайки постепенно идеи, които разрушават Божиите устои. Възможно ли е знакът на звяра, за който се говори в Откровение 13, 1.6-1.7, да бъде нова форма на нефилимска намеса? Белегът, поставян върху челото и ръката, може да е буквален чип, дигитална идентичност, но също и духовен подчинение на система, враждебна на Бога. Приемайки този знак, човек отхвърля Божия образ в себе си и приема чуждо семе, чужда власт. Контрастът е силен. В Откровение 14, едно четем за 144 000 запечатани от Бога, които имат Неговото име на челата си. Те не са изменени, не са подмамени, не са се поклонили на звяра. Те са останали верни. Истинската битка в последните времена ще бъде за идентичността, чие семе носиш, на кого принадлежиш, кого почиташ. Книгата на пророк Даниил говори за последно царство, различно от всички други, сме от желязо и кал. Сякаш пророчеството отново намеква, че в последните времена ще има опит за обединение между човешкото и нечовешкото, който няма да успее. Бог няма да позволи създанието му да бъде окончателно изкривено. Но преди този финален сблъсък, Исус предупреждава, да не би някой да ви заблуди. Матей 24:4, защото измамата ще бъде толкова добре прикрита, че дори избраните ще бъдат подложени на изпитание. Древните паднали същества ще се опитат да се завърнат не с физически размери, а с власт, влияние, технологии и фалшиво просветление. Как да се предпазим? С апостол Павел ни казва: облечете се с Божието всеоръжие, за да можете да устоите срещу козните на дявола. Ефесени 6:11. Единственото, което може да ни запази в тези последни времена, е вярата в Христос, познаването на Словото и водителството на Святия Дух. Това не е време за страх, а за пробуждане. Нефилимите може би не са си тръгвали никога. Може би са чакали времето, когато хората отново ще отворят врати към тъмните измерения, търсейки сила, знание и безсмъртие, но далеч от Бога. Но за онези, които стоят в истината, победата е обещана. Светлината ще разсее мрака, и нищо скрито няма да остане неизявено. Ако тази история те докосна, не спирай до тук. Ние изследваме заедно скритите истини на Божието Слово, онези, за които малцина говорят, но които променят всичко. Абонирай се за канала и натисни камбанката, за да не изпускаш следващите ни теми. Очакват ни още библейски разкрития, духовни предупреждения и удивителни пророчества. А ти какво мислиш? Дали нефилимите вече не действат по нов начин, но със същата цел? Сподели в коментарите. Очакваме твоето мнение. Остани буден. Времето е близо. Истината освобождава.